няма ли да се приготвяш? Ей, сега след малко. Аз съм готова. Като каква ще си? Като вампир. Учи се от приятелката на Ванката. Тя от 2 години си е впила зъбките във вратлето му и му смучи кръвчицата. Добре, хайде, чакам те. Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him 2 lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Пиши ли номер? Братле, тук има някакъв от майтерския. Сладкиши ли номер? Не си ли малко голям да ходиш да просиш сладкиши от хората? Сладкиши е за пърпъл. Кой е пърпъл? Синът ти ли? Не, коня ми. Що за име на кон? Защото най-ме здраво, когато се кача на коня, казвам ти е пърпъл! Ти е пърпъл! Кой беше? Една рок звезда, иска бомбони. Че готов ли си вече? Да, дай само да звъним на Богойто да му кажем за партията. Че защо ще му звъним? Защото има доста момичета и може някой да си го хареса. То да. Единствено, че някой да му се върже, той да е с маска. Коста е килешна помпан. Абе, Нино, ако знаеш тук какво яко парцер направо вкъщи... Така не, много тихичко ме се вижда при тебе. Как тихо бе, тук имам едни мацки, едно чудо... Момичета, леко с панталона, ако обичате. Ах ти, Павнико! Ще разказваш утре. Непременно. Ако беше японец, името си щеше да бъде Нишиба. Идва с нощи един отдърпан кошар, сядаме тук на бара и иска да пие. Аз ти като гледам, няма да напаралия човек, даже да има някакви пари изобщо. И му вика, по-добре се тръгва, нямаш пари. Той ми вика, не, аз просто така съм се преоблякал за Хелоуин, викам добре. И изпоръча една голяма водка, супахме една голяма водка и след половин час още една. И след половин час още една. И след половин час още една. И какво? Той цяла вечер само мълчи и пие ли? Не. Пълно ли ме пита, ти като къв съм маскирал? И аз му обяснявам, че да, се работя тук и не съм се маскирал като никъв. Аз такива американски истории не учам. И той ми вика, лъжи, съм маскирал като Киано Ривз. И по едно време става 12 часа, всички хора се трепват и само той стои на бара и му викам пич, изпи 6 водки, време да се плащаш. И той поглежда часовника и вика, да, време да си ходя, не да плащам. И Боби, какво стана с нощи на партията? Изглеждаш ми доста прибледнял. Абе, Нино, остави партито. Ако знаеш какво стана... Да не видях призрак. Откъде знаеш, бе? Човек, ти като ходиш да се правиш оката в гората, да не идеш от край пътните гъбки. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't wanna do nothing with their life. When a fire starts to burn, right, and it starts to spread, she gonna bring that attitude home. You don't wanna do nothing with their life. Къде си била през целия ми живот? Криех се от теб. Обичаш музика? Обичам. Наистина ли? И аз обичам.
Ние просто сме родени един за друг. Добре, аз може да не съм нещо особено. Обаче майка ме мисли за много красив. Боби, ела за това. Значи, Боби, за да имаш малко повече успех с момичето, трябва да не я притискаш толкова. Започни с някой по-нормален въпрос, примерно как се казва. И успеха няма да закъсне. Добре, извинявай. Дай да почнем школа от началото. Как е твоето име? Най-накрая свестен въпрос от теб. Емисиян се казва, а ти? Ако беше японец, аз. Не шива. Хора, много ме зле. Аз тръгвам. Шоко стана. Боби. Какво стана? Спознах се с вашия Боб. Всичко, което ми казахте за него е вярно. Сладкиш или номер? Не си ли много голям да ходиш да просиш сладкиш от хората? Сладкиш за кое? Чакай, какво трябва да кажа? Да. Ало, Боби, с Наталия отиваме на парти за Хелоуин. Идва ли са? Какво парти ме, Нино? Тук, ако знаеш какво съм приготвил, мацки, джанки, 19-ки, ела скача, има място и за тебе. Не, Боби направо, ние ще отиваме, после ще разказваш, Павло Липа. С нощи карам се смяната тук и по едно време влиза някакъв супер раздърпан кошар. Сяда тук и вика... Пак го върха. Мога. Облягаш се, първо се облягаш, ще те правиш. Те, тогава штракаш. Добре. Гледаш с него като го страхи. Значи, сега правиш така, слайки, гледаш към мен, после към Мишо правиш така. Да. Спреш ли? Не може да правиш те. Не може да правиш те, разбираш?